Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако губя, губя само мене си. Васил Иванов Кунчев, известен още като Васил Левски или Апостола, е роден на 6 юли 1837 година в Карлово. Учил е в Карловското взаимно училище. За кратко време има възможността да продължи обучението си в Стара Загора, а след това приема монашеството в Сопотския манастир под името Игнатий. През 1862 година Васил Левски се отправя за Белград, за да се включи към първата българска легия. През 1871 година Левски и негови помощници пристигат в Габрово от към Трявна и с местни дейци събират пари. През 1872 година се създаде първите окръжни центрове, които са връзката между Букурещ и местните комитети. Същата година турската полиция решава да вземе извънредни мерки и след проведените разпити нанася съкрушителен удар върху революционната организация. Васил Левски заминава за Букурещ и уведомява Българския революционен централен комитет за положението в страната. На път за Румъния се отбива в Ловеч и вследствие на предателство бил заловен в ханчето в село Какран. О, майко моя, родина мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че си черня рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи! Там близо край град София стърчи. Аз видях черно бесило и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. Чакай да им се скара. Ай, стига вече! Продължи обич... Ох, не. Първата! Между Букурешкия централен комитет и местните комитети в страната. Сега това нарочно не се може да... През 1872 година се създали първите окръжни комитети, които са връзката между Букурещ и местните данъци. Глупости! Същата година... О, не, забравих го! Глупости! Хората, да. Глупости! Заловен в ханчето в село Какрана.